Здравейте на всички, аз съм Пламен, а вие гледате моята нова рубрика. Как би чуем? А, да, избери това. Нека обясня с няколко думи какво представлява тази рубрика. Идеята е да сравняват два или повече предмета, услуги или разни други неща, които са сходни по характеристики. След което аз ще избера този предмет, който ми допада повече на база тези характеристики. Тъй като наближава 14 февруари, мисля, че е така сравнително удачно време да направим влог именно на тема Свети Валентин срещу Трифон Зарезан. Нека изкажа първо мнение за Свети Валентин. Май наближава деня, в който на улицата ще се виждат повече червени мечета с надпис I love you, отколкото каквото и да е друго. А в ресторантите е време за поредните супер специални промоции и цени на една бутилка червено вино. Поне за малко част хора ще оставят своите телефони и ще обърнат внимание на своите половинки. Дали? А вие, момчета и момичета, ако мислите да празнувате Свети Валентин, то замислете се кой аджава е измислил този измислен празник. От мен да знаете, трябва да обичате човека това всеки Божи ден, а не на някакъв измислен празник. По същата логика между другото е и празника Трифон Зарезан. Нима трябва да се напием кът свине, за да се прекараме празника добре? Категорично не. Но поне това е хубав повод да прекараме малко време с роднини и приятели. Макар да е празника на лозарите и винарите обаче, не забравяйте, че от голямо пиене файда няма. Направи се между другото нещо като малък експеримент. Разпитах тези дни няколко човека именно по този повод и кой празник биха празнували те. На брой са около 1, 2, 3, 47, 48, 49, 50 и няколко човека, както и да е. Гласовете обаче са като цяло по-равно, 25 на 25, нека така да го кажа. Получих обаче един коментар, който ми допадна изключително много, тъй като човека, когато попитах, ми отговори, ще празнувам Трифон Зарезан с приятелката ми, което е доста найс. И кога да празнуваме сега? Трифон Зарезан или Свети Валентин? От двата празника по-мя на сърце сякаш Трифон Зарезан. Не за това, че е български празник, а просто идеята за Свети Валентин някъде ми се губи като в мъгла. А на вас, кой празник ви е на сърце повече, приятели? Свети Валентин или Трифон Зарезан? Гласувайте, като оставите коментар под това видео и нека да видим кой от двата празника ще спечели. Но независимо кой от празните бихте празнували вие, приятели, то нека на 14 февруари да се налием по една чаша хубаво ароматно червено вино, а моите пожелания към вас са да сте живи и здрави, обичани, румени и засмени. Това беше всичко от мен, приятели. Чао и до скоро!